Здравейте, аз съм Шерлок и експеримент Баумпа и както виждате, не си играме в FIFA 16, от доста дълго време не бяхме играли. И така, сега се завръщаме. Продължаваме с мачовете обаче от европейското, като днес ще играме Унгария... Кой беше бе? Португалия. Така. Сега, аз ще бъда с Унгария, защото съм домакин, така че да ги намериме. Предполагам, че ти бързо ще ги намериш. А, ето ги. Така. Сега. Португалия трябва да намери само. Ще бъде доста трудна среща за мен. Не, тук някъде трябва. Ето ги. Вау! Видя ли само статистиката? Лол. Значи това ще бъде изключително труден матч за мен. Мале, само като... Ле. Това ще бъде просто ужас. Така. Ще направя няколко промени. Не че ги знам много от тия играчи. Като гледам доста от тях, не ги знам. Но поне ще се опитам да направя някакво стабилно отборче. Пък да видим вратаря. Воу, защо ти бе? Аз ако мога да му кажа името на това, ще бъде добре. Така. Човек, виж ми на мен халфовата линия, what the f. Оверала ми е 7... Омага, мале. Това ще бъде силно най-трудната среща ever, която съм играл, така че... Само като видя Роналдо... Какво да правим, бе? Стига. Стига ти толкова. Изпуснан. Няма да пробваш. Тръгна ти лошо, така че да ти върви така целият матч. Пък да видиме. О. Сега от това колко бавно развиваща са играчите ми, ще ти е трудно да знаеш какво правя. Леле, нани! Стреля! Никакви проблеми за моя вратар, дето не му знам името даш. Чай, тази ще направя така леко на атакинг, няма да играя дефанзивно. Леле! Нани! Спокойно бе, играч. Леле, много дълго дойде! Спокойно. Само спокойно. Защо никой не ми набира? Омага! Аз ако чакам някой да ми набере, то... Фак. Трябва много да внимавам, особено с Роналдо. Лол. Добро разиграване сега! Пепе! Аз го бях забравил. Ти само на него ще подаш, Мая. Набира! Време за центриран се! Бавам се! Ще стрелям! Айде пак един такъв пас! Леле край! Леле край в карактя! Добре. Доста възможност имах, но... Не успях да сбележа до сега. Първа! Опасен рикошет! Леле, как го... Какво той сам си падна? Видя как го бърнах. Пепе, ужас. Ти как ми викаш, че ще ме биеш? На мен за сега не ми изглежда така. Май го много подцени този отбор. Ииии, не можа да сваля топката за жалост. Едва 20-та минута аз вече имам силно към 5 удара. Трябва да продължавам така и ще вкарам. Фак, това на място... Не! Това мина много рисковано. Дай набери мен! Тук обаче много трудно ще мина през тази двойка централни защитници. Първо! Добре. Чайте, мога да разиграм, че няма никой в предни позиции.
Така, добре се обърнах. Сега ще стрелям. Изстрел! Ох, колко близо мина топката. Не знам какво правиш, но нищо не се получава от твоя страна. Ето аз какво говоря. Е, край засада съм. Фак. Много се забавих с паса. Край пресеко. О, защо си смених играча в последния момент, бе? Как се прецаках сам. Дай мен! Е, Пепе няма да пусти толкова лесно. Но слаб изстрел, след това обаче вратарен не беше много убедителен, има и нарушение. Ле, тоз го стоварих обаче. Тоз не му простих. Накосам. Добре! Е, не, не исках на това да набутам, фак! Малко ми е чудно как халфовата линия се справя, понеже оверала и беше бати унищожително слаб някакъв. Айде мен! Ще центрираш, нали? Айде моето момче! Айде! Вие за какво ще толкова нисък, бе? С глава не ми се вярва да вкарам, това трябва да бъде някакъв късмет. А така, върни назад, върни. Това колко го мразя. Тук ти се получи разиграването сега. Дай! Бах ти бързалката! Не. Не мога да вкарам. Топич много бързо оказал, бе. Аз какво да направя? Бутах се. Край. А това за тебе. Човек да не повярва. Фак. Елементарна грешка. Сега на високата трябва да го изнеса. А така. Много слаб пас. Добре бе, късмет. И сега далече дънгара. Не стана. Фак, свърши поред по време. Не, чакай, не свършвай. Добре. Свърши се тая. А видяхте 7 изстрела, той има само един, аз имам 3 точки, мале. Това трябва да го правим много бързо, защото с толкова малко точки удари няма как да стане. Аз не мога да оцеля вратата. Ох, как ми набара посоката. Айде в обратния. Не в близкия, бе. Про. Не. Не! Защо трябваше да я поема? Фак. Това Роналдо трябва да... Леле, дуспа. Леле. Спешна работа. Леле. И факам и Роналдо, да ти факам. Не. Как се един удар ще ме биеш, бе? Това ще е смешна работа, ако успя да загуба. Какъв фаул ми направи, бе? Не, това наистина ще е много тъпа работа, ако успя да загуба с един гол само. Трябва да вкарам. Не успях, бе. Оф, защитата ми се разкъса. Ей, сега стана много лошо. Добре. Не, защо няма никой? Теглете, бе! Ох, колко бавно теглят тия му... О, фак, карам и втори. Не успях.
Оф, нещо започара ме пукаш. А. Обиджайде, дай напредете, дай напредете. Много се бава, бе, човек, бе. Кво им става? Изведнъж стараха като... Гери, като бавно развиващи стараха изведнъж. Дай сега ще му я набуташ. И Роналдо, защото виж той е свеж, защото първото по време спамо е, човек. Контра. Бф, той му няма душа. Виж го. Той е нашият човек. На кой? А, добре. На бързачко. Ама се набих много лошо. Човек, те не може да дадат точен пас от Мора вече. Все пак, справям се някакво. Не се оплаквам. Айде! Айде бе! Айде бе! Айде бе! А! Вкарах! Гагдам стайл! Оп! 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 Айде! Един на един. Кво като имаш Роналдо, кво като ти дароха дуспа. Айде, my friend. Айде, my friend. Дай са. Дай, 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 по-бързи. А така. А така. Изрут. Не. Е, съжалявам. Трябваше. Спирам опасна контратака, съжалявам. Нямаше как да няма спра. Ставаше иначе много лошо. А така, а сега. Дай, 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 дай. Тум! Е, настигаше мине, че би се доближил още малко. Първо, първо, първо. В как така тъпиш, бе? А, добре. А, добре. Браво, бе, байфренд, браво, бе, майфренд, гол! Дуспа! Кво? Кво? Тука нямаше нищо. Сериозно. И тука нямаше нищо. Оооо! Тоя път съдята реши да осъди нарушение. И сега. И сега за топката капитанчето, дето не мога да му произнесе името. И готови сме да вкараме гол. Готови сме, готови сме, готови сме! Фак. Ние сме готови, обаче не можеме. Малко по-силно трябваш. Леле! Не! Майка, бе, ще опаз, бе. Изтръпнах тука. Иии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 иii. Леле, дай, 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 дай. Никога. Ааа, не. Добре, бе. Фак. А сега. Контратака. Нямам сила обаче. No power. Бутай, my friend. Не така, бе! О! О! Ааа, пия по-силно, бе. А така. Фау. Няма засада. Няма засада. Няма засада. Фу! А, агуф, оф. Айде, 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 заслужавам го, заслужавам го. Къси, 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 къси. Ти е такова, ти е такова, ти е такова. Добре. Край. Свърши се. Оооо, 2 на 1. Обратно на лице, 89-та минута. Унгарците изпепелиха португалците.
My friend Роналдо има да плаче сега. Съжалявам, не може тук така. И това, хора, е краят на този матч. Ето ги матчфактите, еми... Какво се чудваш? Тотално раздивация. Хора, това ще бъде всичко този скрин. Няма се да ви е харесал. Ако е така, много харесал, оставете при коментар и разбирайте с моят канал. Здравейте, всеки ден. Бори чак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!